Здравейте, приятели! Искам да ви представя най-новия ключек на оркестър Балкан. И само за вас, и пак за вас, и само за вас. Хайде, бютюн аркадашар агенсин оркестър Балкандан. Сиздеричи! Табе, искам девятка! Супер Ганчо! Супер Ганчо! Здравейте, приятели! Искам да ви представя най-новия ключек на оркестър Балкан. И само за вас, и пак за вас, и само за вас. Хайде, бютюн аркадашар агенсин оркестър Балкандан. Сиздеричи! Табе, искам девятка!